не съм те прегръщал, нали? И назаем не съм те мечтал. Всяка ласка под брой да ми връщаш, кажи, мен ми стига, че нещо съм дал. Може днес да не дойдеш на среща, нали? Но след ден, но след два, но след три, да потрепне в душата ти нещо за мен, и за мен да преминеш горе. Може дълго писма да не пращаш, нали? Но да сложиш две думи в едно. Да за 200 писма да вълнува сега, и за 200 да има цена. Може само веднъж да целуваш, нали? Ала тази целувка една. До последния ден да изгаря сега, до последния ден. Назаем не съм те прегръщал, нали? И назаем не съм те мечтал. Всяка ласка под брой да ми връщаш, кажи, мен ми стига, че нещо съм дал. Може днес да не дойдеш на среща, нали? Но след ден, но след два, но след три, да потрепне в душата ти нещо за мен. Може дълго писма